Казвам се Бояна Пешева, работя като акаунт менеджер и имам собствен бизнес, като ми предстои всъщност промяна на работното място като учител в начален етап, който е така естествено продължение на следването ми в университета. Следвала съм социална педагогика, сега записвам магистър, който е начална педагогика и като цяло интересите са ми в тази сфера. Най-вече интересите са ми и към всъщност това ме и насочи към организацията за работа с деца в риск. Разбрах за Конкордия, като имах възможност, тъй като четвърта година по време на следването ми, имах възможност така да избера институция, която да посетя или фундация, където да стажувам. Като имаше повече от 20 избора, като се спрях точно на Конкордия, защото съм запозната от много години назад всъщност с дейността. Живея и наблизо, наблюдавала съм процеса отблизо понякога и исках всъщност да видя какво е отвъд вратите. Беше ми много интересно, научих повече може би за нея предварително и се спрях точно на фундацията, като те вече ме насочиха всъщност към кризисния център, в който стажувах и по-късно в който останах като доброволец. Така че съм много щастлива с избора си. Определено най-добрият избор, който може да направя. Като доброволец вече съм може би повече от 6 месеца. Да, със сигурност вече имам повече от 6 месеца. Така че продължаваме и да напред. Не мисля скоро да приключва. Определено е нещо, което ти дава така различен поглед над нещата. И е много удовлетворяващо, така че... Да, абсолютно. Даже почти като ужасена бях, но в интерес на истината в момента, в който ги видях, някакси изпитах и вече спокойствие. Предварително, когато се подготвя, бях много силно притеснена. Но когато ги видях, когато се запознахме, просто си усетих, че съм си на мястото. И така, нямаше по-добро усещане от това. Знаех, че няма как да си тръгна. Просто още първите дни разбрах, че в момента, в който ми приключи следването, не знам точно как ще си тръгна оттам. И не си тръгнах в крайна сметка, не можаха да се отърват. В кръга на шегата, но да. Различно, ден с ден почти няма еднакъв, защото ситуацията е доста динамична, но различно. Понякога рисуваме, понякога сме в парка, понякога играем на някаква бордова игра. Различни са нещата. Понякога имат нужда с помощ с някое домашно или искат да покажат колко много са научили. Понякога просто си пеем, танцуваме. Няма нещо, което нямам точно определено нещо. Общо взето се водим по деня. Може деня да не е много хубав и да си го направим максимално хубав. Така че не мога да кажа с една дума точно какво правим, много са нещата. Най-трудното нещо, което трябваше да преодолея, със сигурност беше това да не позволяваш все пак емоцията да надделява, защото когато позволиш на емоцията да надделее, не можеш да помогнеш. Започваш да мислиш повече за себе си, отколкото за детето от среща. Така че това е най-трудният момент със сигурност, да се разделиш от емоциите, да погледнеш нещата така трезво, бих казала, и да успееш, разговорно казано, да си свършиш работата както трябва да го направиш. Това със сигурност е най-трудното, защото все пак става въпрос за деца. Така че това е трудността. Да, определено. Въпреки че благодарение на екипа там, наистина екипа там е страхотен. И мога да кажа, че благодарение на това, че екипа е страхотен, те ми позволиха дори още по време на следването ми да видя много голяма част от самата работа. И вече като доброволец имаше спокойствието, че
така по-самостоятелен си, можеш да вземеш повече решения. Така че определено има разлика, със сигурност. Много по-ограничен си като студент, отколкото като доброволец. Да, абсолютно. Екипът е повече от страхотен. Не мога да се надявам на по-добър. Честно казано, това ми беше едно от основните притеснения. Как ще ме приемат, дали всъщност ще ми дадат възможност така да имам по-близък контакт с децата, да може да играем заедно, да може... Това са основни притеснения, защото все пак ако няма добър колектив, много трудно би се вписвал в не чак толкова добър колектив. Така че мога да кажа, че определено екипът е страхотен и съм много щастлива, че съм част от него, дори само като формата на доброволец. То не е никак малко да си доброволец. Така е, да, така е, определено не е малко, даже никак не е малко. Ами и да, и не. Бих казала, че по-скоро липсата на достатъчна информираност, достатъчна ангажираност пречи на това да се премине към стъпката на това да бъдеш доброволец. Там се запознах с едно момиче, което следваше заедно с мен, с което заедно останахме като доброволци, защото наистина в момента, в който се докоснеш до тази работа, тя дава нещо много повече от нормалната работа. Не е нещо, с което просто да отидеш, да си тръгнеш, ами напротив, тръгваш си винаги с малко повече от това, с което си дошъл. Така че не е много популярно сред моите връстници това да доброволстват. Но смятам, че колкото повече се говори за това и колкото повече хора разберат всъщност огромните плюсове на това нещо, толкова повече ще има и за в бъдеще такива доброволци. Абсолютно. Тук, ако има такава система, със сигурност би насърчил много повече хора да го правят. Но според мен, дори само от самосъзнанието и това да искаш повече на това, което получаваш, би те накарало да дори сам, без да имаш допълнителни дивиденти, дали в образователна система, дали в живота, мисля, че дори това е абсолютно достатъчен стимул да продължиш. Но със сигурност, колкото повече кампания има, колкото по-голяма информираност има, толкова по-добре за доброволчеството, защото да знаят изобщо, че имат възможност да го правят. Защото рядко се разбира. Сега, особено откакто съм доброволец, много хора са дори изненадани, нали? Ама как така? Защо? Как стигна до там? Така че хубаво е да се говори за това. Много е хубаво да си доброволец. Наистина. Много е хубаво да си доброволец. Различно е, така че нещо, което със сигурност не съм срещала до момента като възможност. Със сигурност търпението. Научих се да бъда много по-търпелива. Много повече да давам възможност на отсрещната страна така да изслушвам повече, мога да го кажа с една дума. Определено тези две качества подобрих много силно в себе си, но всичко е подобрено. Дори не знам как да го кажа. Няма някое качество, което да съм имала или дори да ми е липсвало и да не е подобрено, благодарение на това, че съм там. Там получаваш много голяма доза изживявания и много голяма доза възможност за развитие за много кратък период от време. Тоест там 6 месеца, с като имам чувство, че са минали едно повече от 6 години, отколкото е просто 6 месеца. Случили се толкова много неща, които са ми дали много. В личен план определено смятам, че са ми дали страшно много. Определено имаше огромна доза, дори притеснение, може да се каже, защото нали, как ще се справиш, не толкова като възможностите, които мога да покажа, колкото това, което ще срещна там. И дали всъщност и емоционално би го понесъл човек, но определено понася се всичко. Много повече са хубавите неща, отколкото лошите, определено това мога да кажа.
Ами, не мога да кажа толкова трудно, защото когато човек има желание, когато искаш да отделиш време за това нещо, не е толкова трудно. Със сигурност има много неща, с които се занимавам и ежедневието ми е пълно. Но намирам време поне от 2 до 3 пъти в седмицата да бъда там. Но смятам, че дори един път в седмицата да бъда там, това пак би било достатъчно в сравнение с да не отида никога или да отида един път на годината. Така че има възможност, намира се време, дори за 1 час да отделиш, дори за 2 часа, това дава възможност и на децата да се почувстват по-добре. Определено забелязвам много големи заблуди в обществото спрямо децата в риск и като цяло децата, които са в институция или в неравностойно положение. Мога да кажа, че хората имат много грешна представа за тях. Това са абсолютно нормални, прекрасни деца, които дори са в повечето случаи много надраснали възрастта си заради живота, който имат. Така че това, което е огромна спирка в обществото, дори когато отидем просто до магазина, когато става въпрос за училище или за нещо друго, хората са много резервирани спрямо децата, а всъщност няма никаква причина за това. Така че това, което мога да кажа на хората е, че да бъдат доста по-отворени към децата. Със сигурност са хора. Мога да ви кажа, че ако търсите наистина развитие, дори собствено развитие, това да се почувствате абсолютно пълни в абсолютно всеки смисъл на тази дума, мога да ви кажа, че доброволчеството е вашето нещо. Ако искаш да се чувстваш нужен, ако искаш да помогнеш, това е начина, защото тези деца са изключително щастливи, дори само да прекарат 30 минути с теб. Така че няма причина да не отделиш поне 1 час за това да накараш някой да се чувства добре. За какво говорим, нали? Примерно, ако става въпрос за 5-10 деца, които да са щастливи само от присъствието ти и само от това, че ти им обръщаш внимание и че си там специално за тях, което малко хора го правят. За децата е най-голямото нещо. Със сигурност те чакат с нетърпение или да излязат, да бъдат в парка, дори просто да се забавляват, дори ако трябва просто да си мълчим, но да знаят, че някой там има, който е заради тях там и проявява интерес към тях, как са, какво правят. Това е напълно достатъчно. Тоест, тук може да дадеш дори най-малкото от себе си, но то е огромно за тях. Понякога е различно, но най-вече си тръгвам заредена. Точната дума е заредена, с положителна енергия. Чувствам се много добре, знам, че съм била на правилното място, знам, че съм направила най-доброто за деня. Така че мога да кажа, че чувствата, с които си тръгвам през 95% от времето, са положителни. Дори следващия, даже повече от 1 час, мога да кажа, че така се чувствам удовлетворена и щастлива, че съм ги видяла. И аз също се радвам и чакам следващата ни среща.